всичко с зъбките. Опа! Джеси! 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 И то се уморима, баба. О, има бурката. Джеси! А сега, Джеси тука. Ти ще дойдеш ли при Джеси? Оля, ще обелиш коленцата те? Еми. Оп! И тя се чеше. Ти тук изпусна такова шоу. Сега какво правиш вътре? Реже тук е мазен. Овдушка. Ама и то гледа с нея. Вземаме си нея, ме... Си намериха занимава. Така. Да видя, че ти ядеш. О, 5 кила качих, мила. 5 кила отгоре. Много добре се чувствах. Колената ми набираха вода. И ги ми вадиха водата с спринцовки и такива 10 много кубици бяха. И такива Виж, дибели. баба, къде е кученцето, а? И долу кокълче. Много се измори, баба, че се измори много. Виж, че то като пъка. 14 килограма. Как се чувствам невероятно. Господин, защото аз съм същото. И на мен се не помня вода и двете колена. И тук като вървя, и тук болки, и тук боли. Гърба ми, не знам, имаш ли болка от тази страна. Всичко има. Ако свалиш 10 кила да свалиш, Джеси, иди така, кичка, иди така, кичка, баба. Кичи се горе. Джеси, 10 ако свалиш, Обаче то с мое само пазари ядене. Само за това мисли. да, и Васко е така. а? Джеси, Няма вкусо. ето тук баба отдолу. Моля го, Иване, защото трябва заедно да няма храна вкъщи. Да, трябва да няма. Джеси, ела тук при тия. Най-голямото Джеси! въобще е да пазари. Айде. Джеси, дойде. Виж, че то се умори, то лега. Айде, тя веднага ляга. Гледай нашата. Кучето се чеше и тя се чеше.